Здравейте, приятели! Щастлив съм, че в навечерието на един от най-големите християнски празници, Възкресение Христово, имам възможността да ви поздравя от ефира на любимата Фолклор ТВ. Пожелавам ви светли и споделени празници, прекарани заедно с най-любимите ви хора, с вашето семейство, с вашите близки, в топлотата на семейния уют. Пожелавам ви, както пролетта носи новото и е признак за възраждане на хубавото в живота ни, вашите сърца да се отворят за всички хубави емоции и неща, които ще ни се случат. Пожелавам ви да слушате хубава българска музика, да се интересувате от нашите традиции, да ги цените и да ги пазите. Светли празници! Ваш Божидар Златков. Майко, писува до градот Едрене, Едрене, майко, Едрене, на моето ливе. Едрене, майко, Купи, майко,